И какво става, хора? Аз съм Ангел Гайдата и днес ще снимаме на FC Mobile. Ако ви хареса видеото, абонирайте се и лайкнете. И нека да започваме. Днес си изиграх квестовете, които имах и нямах какво да правя. Също така, сега може да играем матчове и през това време ще си говорим. Знам, че не съм качвал от доста месеци, но просто нямах време, имах много работа и просто нямаше как да стане. Не съм качвал почти от година. Последното му видео мисля, че беше преди 9 месеца. Извинявам се. Но имам планове да качвам всяка седмица, сряда, събота и неделя. Тук Мане. Отклонявам малко от темата. Гол за Мане. Смятам да качвам всяка събота, неделя и сряда. И да бъда съм постоянен. Обещавам, че наистина този път ще качвам всяка седмица, сряда, събота и неделя. Може би ще има един-два клипа, които ще пропусна, може би защото може да имам работа или нещо такова. Не се знае. Но ви обещавам, че всяка събота, неделя и понеделник ще качвам видео. Голямата ми цел е да стигне 1000 абоната. Като ги стигнем, след това се целим към 10 000 абоната. По-скоро сега се целя към 50 абоната, защото сега съм 36 абоната и видях статистиката в YouTube, че 88% които ми гледат видеята не са абонирани. Така че абонирайте се за канала, за да стигнем 50 абоната. Тук Виера, Гарабел, Киминджай успя да спаси топката. Интегриране. Тук се спасяваме Дънфрис, подаване към Христо Стоичков. Тук и някакви Уилямс отива. Не, по-скоро това е Дънфрис, но това е засада. Подаване. Халанд. Ето го тук Стоичков не успява да подаде към Мане. И има нарушение. Христо Стоичков. Тук не успяваме да грабнем топката. Тук центриране към Мане, което ще се окаже, мисля, че по-дълго. Да. И тук може би ще свърши по време. Тук имаше падане на Христо Стоичков. Няма да се отчет това, като правих свободен удар. И тук Стоичков и някакви Уилямс. Бернардо успя да подаде на Мане, който има пространството да подаде или да се опита само да стигне и да вкара гол. Опита се. Не успя. Тук грешно центриране, по-скоро грешен тъч на Каптевия, който ми замества Замброта, който го продава на 100 милиона. 99 оверал. И тук Пазела
спасява нашия отбор от изравняване на резултата. Тук право в ръцете на Очоа. Родриго по-рисково играе, но успява. Мане с уникален пейс. Тук Мане отново се изблъква. Е подадена. Тук подадено беше блокиран. Тук центриране към Пазела. Пазела! Изстрел, спасяване на Лорис. Адриан не успя да няма топката сега тук. Халанд тича. Очоа излиза напред, спасява топката тук напрежение в наказателното поле. Тук има Дуспа. Не. Тук има нарушение. Полза на нашия отбор. Халанд получава жълт картон. Тук се спасихме. Халанд получи жълт картон. Тук може още една атака. Сега може да се формираме атака и да се опитаме да децата да направим 2-0, който обаче не взима топката. Тук може би има 5 минути добавено време. Дали ще успеем да запазим резултата? Пас на Мане към Христоичков. Христоичков с топалка, която успява да влезе в чертаната на вратата. Тук Родрик се опита. И това мисля, че е краят на матча. Да, край на матча 0-0 за нашия отбор. Сега ще играме и един матч на Versus Attack. Голът беше на Мане в 5-та минута. Сега влизаме в Versus Attack. Пичата почти на една ще купи. Ето почваме. Отгомолва Капдевия. По принцип не трябва да е там, но продадох Замброта и ще си купя нов ляв бек. Тук почваме и губиме топката. Тук Мане отново. Но от другата страна вкара гол. Тук Стоичко с голяма възможност, но не успява. Тук Мане вкарва едно на заради резултата. Тук паска Стоичко се опита с глава. Какво спасяване? Тук ме пуска от центъра. Мане. Вратарите са напред, не успяваме, но от среща вкараха гол и ние тук можем сега ще вкараме гол, да. Не, от среща не вкараха гол. Тук центриране на Дъмфрис към Мане, не се получи. Тук е Стоичков. Това беше доста добър гол. Дъмфрис към Стоичков не успява. Борша вкара гол от другата страна. Тук Мане с перфектно обръщане и перфектна финеска за Мане. И Мбапе вкарва от друга страна, гони опонента ни гони. Не знам, има 8 секунди, 7. Има 5 секунди да видим дали ще може да запазим победата. Не. Да видим той, дали, ако вкара. Добре, печелиме матча. И тук свършва клипа. Направих този клип само да ви въведа в нещата. Ако искате да снимам на Brawl Stars също, пишете в коментарите. Също така ще пусна анкета.
в моя YouTube канал и ще се видим до скоро.